знаете, че няма случайни неща. Дори както е шестия принцип на Хермес. Всяка причина си има следствие, всяко следствие си има причина. Случайностите са следствие на неизвестни причини. Във Фейсбук ме знаете като Асен Асенов Хермес, предполагам повечето от вас. Кратък увод ще направя, ако ми позволите, и да не ми позволите, аз карам влака за сега, няма как, трябва да ме слушате. Няма да ви отекчавам много, тъй като има хора, които могат да кажат много по-интересни неща. Събитието, на което присъстваме всички ние тук, така доста време ми се върти в главата, тъй като наблюдавам, доколкото мога, разбира се, така наречения духовен живот в България, нещата, които се случват в последните години, и реших, че има нужда да се говори за темите, които сега ще чуете, че малко или много да се разсеят определени заблуди, които царят в публичното пространство, тъй като всички тук, които сте, сме малко или много събудени души и знаем, че на шахматната дъска, както има бели фигури, така има и черни. Играта е голяма, както е казал Шекспир. Всички сме в кюпа и шоуто трябва да продължава. Затова предполагам, че ние сега ще сме от едната страна на белите фигури и ще говорим за хубави неща. И обединението на разни идеи може да стане по различен начин. Всеки може да прецени сам за себе си какво го интересува това, което ще чуе. Може да комуникира след това с всеки един от лекторите. И съответно, в зависимост от пътя, по който е поела душата му, да може да се ориентира в една или в друга посока за получаване на информация. И това е за сега от мен. Ще има много изненади през тази следващата година, 2012, които смятам да организирам, включително и пътя към Мино в Европа, който иска може да дойде за една седмица. Но после, накрая, ще коментираме по-точно нещата. Сега мисля да дам вече думата на Валя Унгарова. Много-много няма да ви я представям, защото тя ми забрани да говоря много-много. С две думи ще ви кажа, че тя е най-изключителна личност, както и останалите лектори. Ще ги видите, всеки е доста така обгърнат от сферата на познанието, може така да се изрази в своята си област, някои в повече области. Но да не ставам голословен, Валя, заповядай да ни запознаеш с информацията. Здравейте всички! Аз съм Валя, на 28 години съм и съм от София. И съм индиго. Предполагам, че повечето от вас са чували за такива деца и хора. И са наясно, че ние виждаме света по малко по-различен начин. Да кажем, че аз се го виждам и като енергийната му структура, както виждам аурите на хората и други неща, които последствие на разговор ще ви разкажа. Надявам се да ви бъде интересно и всеки, който има някакъв въпрос и нещо вълнува, може да ме пита напълно спокойно. Както ви се преснята, и аз се преснявам, защото не се отпуснем всички и слъчваме по-позитивна и спокойна вибрация. Значи, хората идват с определена мисия. Някой по-голяма, други по-малка, но това не омаловажава мисията на даден човек. Децата, докато са до 3-4 годинки, имат спомени. Всички ние имаме спомени. Откъде всъщност идваме? Някой от вас или повечето забравят последствия, защото влизаме в една система, този свят, матрица. Която започва да запушва както сетивата ни, така и всички спомени, които имаме. Една от причините за това е, че идвайки тук, ние имаме определени уроци, които трябва да вземем. Определени неща, през които трябва да преминем, защото сме тук, за да израстваме. И да се учим, съответно. Това е причината хората да получават амнезия, както и от миналите си животи, защото не бихме могли да живеем нормално и спокойно. При положение, че идваме от определена духовна група и хората около нас също са били с нас в предишните животи,
ако да кажем сега приятела ми е бил в предишен живот мой брат, разбирате, че няма как да имаме нормални отношения. Така или иначе, ние всички сме енергии и в зависимост от изминалите си животи и изборите, които сме взели, ние трупаме определен опит. Това се вижда по опитността на дадена душа и нещата, с които умее да се занимава. Ние боравим с информационни канали. Някои от вас ги наричат акаша. Аз ги наричам информационни канали, защото по този начин ги виждам структурата. Те са приличат точно на канали, в които има различна информация. Тя се събира от всички нас и хората преди нас. И това е като база данни. Представете си един хард диск и в него се събира всичката информация, която ни е нужна. В зависимост от осъзнатостта, която имаме и сетивата, които развиваме, можем да достигнем до тях, стига да го желаем и да вървим в правилната посока. Защото много хора в това ежедневие толкова са навлязли в материалното, че забравят най-важните неща, както и добродетелите. Ние сме се отказали от тях. Вече хората не гледат на тези неща като на нещо нужно, от което душата има истинска нужда да общува, да дарява любов, да получава, да прави всички тези неща без да иска нещо в замяна, като материална облага или каквото и да е друго. Всеки търси някаква изгода. Защо е нужно това? Кое е нещото, което кара един човек да търси материалното? При положение, че духът му по някакъв начин страда. Аз виждам много хора, които толкова са забързани в ежедневието си и в работата. И в това да... Наистина, живота е труден. Търсят начин да платят всичките си сметки. Те са огорчени, намръщени. Може би ще кажете, нормално. Не можем лесно да се издържаме. И всички тези неща предизвикват един дискомфорт в нас. Но този дискомфорт образува една вибрация. Вибрацията, която излъчваме ние. Ниската вибрация кара и самата същност да не се чувства добре. Положителното мислене. Колко от вас мислят положително? Задавали сте си въпроса, една мисъл, за колко време може да я задържите? Повечето хора имат хаотични мисли. Минавайки по улицата, аз ги чувам. Преди време ми беше много тежко, защото чувах всичките проблеми на хората и това някакси караше ме да се чувствам обременена от всичко това, докато не се научих, че всички тези процеси ние можем да ги изолираме. Много хора страдат, чувайки и оплакванията на близки хора. По този начин те се объркват, влизат в ниската вибрация и отиват надолу. Някои от вас имат приятели, които им се обаждат само за да им се оплачат. Не е ли така? Говорят. В един момент те се чувстват добре. А нас, примерно, почва да ни боли главата, чувстваме се изморени, изтощени и не знаем каква е причината. Такива хора обикновено има няколко вида. Едни от тях са, ги наричаме енергийни вампири. Тези хора имат нужда да се оплакват, защото това е начина да взимат от по-високата вибрация. Когато вие сте положително настроени, вие имате много повече жизнена енергия и хората около вас я усещат на подсъзнателно ниво. Те искат да имат и те, защото в ниската вибрация това няма как да стане. И това е една от причините. Много хора не се справят с проблемите си, защото мислики негативно, те и това привличат. Ако мислим позитивно и се опитаме да дигнем малко вибрациите си, сами ще разберете как нещата започват да се променят.
Много е важен начина на изразяване, начина на мислене, действията, постъпките. Всичко трябва да бъде в хармония с нас. А дали го правим наистина? По какъв начин засягаме и хората около себе си? Как ги караме да се чувстват? Забелязали ли сте, че много от вас имат деца? Начинът, по който се отнасяте към тях. Понякога родителите, те винаги гледат най-доброто за децата си, но не винаги им дават избора да бъдат такива, каквито са, такива, каквито искат всъщност да бъдат, а поставят тяхния избор някъде по-встрани. Избират нещо друго за тях. Избора. Всеки ден ние правим много избори. От тези избори зависи начина, по който ще продължи живота ни. Какво ще ни се случи. Дали днес, примерно, ще дойдем тук и какво бихме могли да очакваме. Не трябва да имате очаквания. Трябва да се наслаждавате на всеки един момент и да вземате най-хубавото от него. Да можете да живеете сега. Много хора живеят в миналото. Други мечтаят за бъдещето и пропускат най-важните моменти. Забелязвали ли сте, когато се разхождате, едно дърво, да се загледате в него и да видите живота? Ми, той е навсякъде. В смисъл, природата и самата земя, земята е живо същество. Природата усеща. Дърветата също чувстват и дишат, както и цветята. Те могат да усетят вашите мисли. Много от вас не обръщат внимание на тези неща, но те са важни. Те са част от нас. Ние сме дошли на тази земя благодарение на добрата воля. Дадена ни е свободна воля. Да живеем и да се развиваме по начин, по който желаем. Много хора обаче забравят за това. Обвиняват съдбата си. Какво ми се случва? Започват въпросите. Защо съм нещастен? Защо съдбата ми се стича по този начин? Какво съм направил толкова грешно? И всякакви редица такива въпроси. Не разбираме обаче, че всъщност това са изпитания, през които трябва да минем, за да станем по-силни. И че всеки един от вас никога няма да бъде сам и не е бил. Защото ни закрилят. Те са около нас, дори да не ги виждат. Може да ги усетите. Примерно архангелите. Не знам колко от вас вярват. Навярно не много. Но те са около нас. Може да усетите присъствието дори на физическо ниво, ако сте достатъчно сензитивни. Сензитивността също е качество, което можете да развиете. Всяко едно от друго. Да виждате в пространството също така. Да усещате енергията. Примерно си говорите с някой непознат човек, е седнал при вас. Какво се случва обикновено? Има хора, които не ни стават симпатични от пръв поглед. Или ни дразнат по някакъв начин. Но не може да разберем каква е причината за това. Обикновено нашата енергия и енергията на човека, с когото общуваме, те се свързват. Имат връзка, обменят опит. Всичко става на подсъзнателно ниво. И ние разбираме много неща, примерно нещо, с което би могъл да ни издразни. Нашето подсъзнание е стигнало вече до тази информация и е разбрало, както и самата вибрация. Вибрацията с човек, който отговаря на нашата, много лесно бихме се разбрали, дори да не сме си казали една дума. Той просто ни става симпатичен от пръв поглед и се чувстваме спокойно. Когато вибрацията е по-ниска, хората изпитват някакъв дискомфорт и някакво притеснение. Това е заради разликата. Трябва да знаете, че е много важно да привличате положителни хора около себе си. Защото с тях ще дигате и вашата вибрация, ще се чувствате много по-добре, ще бъдете спокойни и ще вървите нагоре. Когато сте заобиколени от отрицателни и негативни хора, няма как самите вие да се чувствате добре. Това е много важно. И избора, който правите всеки един ден. И нещата, които може да си казвате. Аз, примерно, вечер, преди да заспа, си казвам някаква положителна фраза. Тази положителна фраза, тя е мисъл форма, тя се материализира. За да постигнем даден успех и да следваме мечтите си, трябва да имаме желание.
Също така и воля, и да не забравяме вярата. Тя е във всичко. Помислете си нещо хубаво. Добър ден, заповядай. Когато искате нещо силно, вие може да го получите, ако вярвате в него. Наистина няма невъзможни неща. Сега сме влезли в една много важна година, 2011-та, и вече към своя край. Не знам колко от вас са познати, но това е една година с един важен преход и крачка в следващото измерение, в което преминаваме. Много хора не осъзнават, че ние го правим на физическо ниво. Начинът, по който планетата се движи, тя е в спираловидна форма и отива нагоре. Нещата, които ние усещаме, ще стават много по-уязвими за нас самите. Добър ден. И осезателни. Можем да разбираме много по-добре хората и да се концентрираме много по-добре, ако го желаем. Забелязали ли сте колко хаотични хора има? Те постоянно бързат за някъде, мислят за хиляда неща и не разбират, че важно е, когато се чувстваме по този начин изгубени и хаотични, не може да спрем енергията да бъде на едно и също място, не може да бъде концентрирана, тя се разпилява. Преди малко ви споменах за визуализация и материализация. Когато желаете нещо силно, вие може да отделяте на ден по няколко минути, за да си мислите, да си представяте за него. Примерно, хората от вас, които нямат половинка, могат да си представят мъжа или жената, според това какви искат да бъдат те, по какъв начин да изглеждат дори, да се държат един с друг. Всичко, което е вашата представа за човека до вас, това е много важно, защото по този начин това може да привлечем. И отделяйки по няколко минути на ден, може да си представите, примерно, една колба, която да пълните с енергия. В момента, в който колбата се напълни, а чрез визуализация вие ще виждате докъде сте напълнили, желанието ви ще бъде реализирано. Важно е да се отделя правилно количество енергия за нещо конкретно. Хората мечтаят за много неща, но забравят, че те трябва да се съсредоточат и нещата да стават едно след друго. Ако мислиме за няколко желания наведнъж, ние разпиляваме енергията си. Трябва да бъдем насочени и когато сме целенасочени и знаем точно какво искаме, то ще се случи, защото много хора не знаят. А те не знаят и кои са. Всички вие, надявам се, се търсите и част от вас са се намерили. Много е важно да знаем кои сме ние. Не какви сме били предишните животи. Това няма никакво значение. Важното е какви сме сега, какво искаме да постигнем и каква е целта ни в този живот. Някой иска ли нещо да пита? Гледате ми толкова оплашено. Не? Добре. Какво е свободната воля? Правото на избор да избираме всеки ден, какви хора да бъдем, каква посока да вървим, какво да ни се случва и как да мислим, с какви хора да бъдем обградени и какво искаме да постигнем. Това е много важно, да знаем какво желаем да постигнем. Хората обикновено имат една обща. Една обща база, защото някои хора си мислят съдбата до колко процента се случва или защо на някои хора се случва едно и също. Значи всеки човек има обща база, която му е поставена. Всичко зависи до каква степен той би могъл да се развие и оттам нататък да постига всичко в живота си. Колкото повече се осъзнаваме, толкова повече се развиваме и толкова повече потенциалите ни се развиват и те с нас и можем да променяме съдбата си според нашите желания.
Когато сме в трудна ситуация, забелязали ли сте, че да кажем, шофират е много от вас и срещу нас идва кола? За части от секундата какво се случва? Кога и какво решение избираме? Колко хора знаят избора, който трябва да направят, доколко ще бъде верен за тях? Какво ще им се случи от всичко това, което решат за няколко секунди? Знаете ли, че в зависимост от проекциите, които правите чрез вашия мозък, можете за няколко секунди да изберете най-добрата според това колко бързо мислите, колко сте концентрирани. Има случаи, в когато на нас ни се струва, че сякаш сме спряли времето. Нещо се е забавило. Избрали сме най-доброто решение. Или някой ни е помогнал. Мога да ви разкажа. Аз съм имала тежка катастрофа преди няколко години, в която летях от Витоша в София. Една планина, всички знаете за нея. 40 метра в една пропаст. Тогава се случи нещо странно. Аз не усетих нито един от ударите, докато колата летеше надолу. Аз се чувствах все едно съм в една енергийна топка, докато колата не се заби в едно дърво. И след това спомените ми се губят някъде. Но оцелях и знам, че много от вас са имали случаи, в които преди да пресечат, сякаш нещо ги спира рязко или някаква мисъл се случва, защото ви пазят. Когато имате още какво да правите на този свят, няма да си отидете предварително. Всичко зависи от вас. Имате ли воля за живот? И какво да правите? Как се държите с хората, с колегите, с приятелите около вас? Добронамерени ли сте? Добри ли сте спрямо вас, спрямо тях? Какво знаете за прошката? Простили ли сте си? Вътрешно. За всяко едно нещо, което сте направили. И на хората, които може би са ви причинили нещо. Колко от вас ходят с болка в душата и сърцата си за някакви ситуации, в които са били и които са страдали в тях. А сърцето има нужда да бие спокойно. Душата също. Прошката. Много е важно да се простим. Има случаи, в които ни се струва, че нещата, които са ни се случили, са непростими. Не е така. Колко по-големи можем да бъдем ни и по-щастливи и даващи любов, ако можем да прощаваме всичко, което ни се е случило. Можем да израснем още повече като хора. Добродетелите, не ги забравяйте, много са важни. Няма нищо. Съмненията. Колко от вас имат съмнение? Всеки един ден, всяка една вечер, нещата, които правим, които можем да правим и които не правим, защото имаме съмнения. Какво се случва в нас? За колко неща се съмняваме? Знаете ли, че ние не сме родени с съмнения в себе си? Ние сме родени с доброто начало. Бялото. Съмнения няма. Аз наричам съмненията астрални проекции. Аз ги виждам под енергийната им форма. Мога да ви дам пример. Примерно, докато спим. Може да ви се случва да спите и внезапно да се събудите от все едно нещо ви боцка. Усещате се на физическо ниво или се стряскате рязко. И сънувате нещо неприятно за вас, което в реалния живот не би могло да ви се случи. Но в сънищата може. Съмненията ни карат да се разколебаем от правилния избор, който сме взели. Самосъжалението също. Вие обичате ли се всеки един себе си?
достатъчно. За да прави най-доброто за себе си и хората около него. Много хора съм срещала, които казват, аз искам да помагам на хората. Но аз не се чувствам добре. Как един човек, ако не се чувства добре за себе си и не е щастлив, би могъл да помогне на близките си? Не би могъл. Защото има неща, които винаги ще му пречат. Трябва да се освободите от съмненията си. Да сте сигурни в избора, който сте направили и сте избрали. Да го усещате чрез сърцето си. Не чрез разума. Разума много пъти обърква това, което сърцето казва. А сърцето е правилният път и е истинския. И е част от нашата същност, и нашата душа, и нашата енергия. Има хора с различни енергии. Някои по-силни, други по-слаби. Има хора, от които се притесняваме да бъдем. Задавали сте си въпрос защо? Откъде идват тези притеснения? Когато тръгнем, а ние тръгваме като едни малки частици отгоре, да не изпадам подробности откъде знаете всички, и тръгваме като малки енергийни частици. И с времето... Али всички да му оправим. Нали си? Всички идват различни места. Говоря за първи източник. И за времето душата ни почва да трупа опит с преражданията. Този опит кара тази частица да расте и да става по-голяма и по-голяма. В един момент, когато станем достатъчно големи, ние ще се върнем там, откъдето сме тръгнали. Затова по някой път изпитваме притеснение от някой човек, на който наистина усещаме силната енергия. Хората обаче не винаги разпознават силната енергия като нещо положително или отрицателно. Не всеки човек би могъл да понесе една по-силна енергия. Когато не разбираме нещо, ние мислиме, че то е лошо. А то не е така. С времето ще ни се даде шанс да го разберем. Затова не трябва да си правим прибързани заключения. А просто да се опитаме да вникнем в нещата, в детайлите. Много хора ги пропускат. Те върват по повърхността. Влизаме ли надълбоко? Анализираме ли? Опознали ли сме самите себе си? И до каква степен се случва това? Аз съм стигнала до всички тези неща, не защото съм имала духовен учител, наставник в физическия свят, материалния, и защото съм говорила с хора като мен. Научила съм всичко сама, по най-трудния възможен начин. Защото преди години, когато бях по-малка, деца като мен тогава не ги разбираха. Не, че сега много се разбира, но за щастие има много повече информация и хората са по-отворени, надявам се и все повече. И не съм имала с кого да говоря за тези неща и съм се учила сама. И разбрах, че трябва да се анализирам. Анализирах себе си, анализирах действията на околните. Анализирах аз как реагирам спрямо тях и те спрямо мен. Влизах дълбоко във всяко едно усещане. Хората не могат да го правят много бързо, но с времето, ако се замислите, всяка една емоция може да бъде изолирана. Може да излезете от нея и да я погледнете отстрани. Много хора са въвлечени в отрицателни ситуации. И в един момент, примерно са в трудна връзка, излизайки от тази връзка, те осъзнават къде са били всъщност и как това около тях е била една илюзиорна среда. Нищо не съм казал. Чувам явно гласове вече. Илюзиорната среда. Знаете ли какво е заблудата? Когато решим, че дадено нещо е такова, каквото някой друг ни го представи. Една заблуда може да бъде подхранвана от толкова човека, колкото влязат в нея. Може да трае с години. Трябва да се отделяме от заблудата. Трябва да разбираме кое е истинското. Не е лесен процес, но ако бъдем достатъчно силни и допускаме сърцето да бъде над разума, ние ще можем да го усещаме.
аурите. Какво представлява аурата? Тя е около нас и в нея се съдържа цялата информация, която сме натрупали. И информацията, която за този живот ще ни бъде необходима. Нещата, които можем да развием. Тя няма постоянни цветове, ние можем да ги променяме. В зависимост от това, какви искаме да бъдем и в каква насока сме се развили. Дали ще сме по-материални, оранжеви или по-духовни. Зависи само от нас, от нашия избор и какво желаем. А вие направили ли сте вашия? Знаете ли какво искате? На къде сте тръгнали? Щом днес сте тук, се надявам, че сте го взели. И че искате да се развивате, защото знаете, че отвъд това, което виждат очите ни, има и нещо друго. И всички вие, ако желаете, може да се развиете и да разберете много повече за самите вас и за света около вас и откъде идваме всички и с каква е идея, каква е целта. Ние сме гости на тази земя, а ние уважаваме. Има толкова много катаклизми. Някои от тях се случват, защото земята се освобождава от дадена енергия, дадено напрежение, блокажи. Но тя се бунтува срещу нехайството на хората. И че ние се сипваме. А не трябва да се сипваме, защото тя ни е позволила да бъдем на нея. А ние рушим, мислейки за наша собственост. Тя е жива. Мислили ли сте си за нея? Изпращали ли сте енергия? Мислите ли тези неща за реални? Доколко сте се замисляли? А за вас самите? За начина, по който изглеждате? Духовно? Енергийно? Астрално? Материално? Продължавате ли да мислите как ви възприемат хората? Преценявате ли хората по външния вид? Старайте ли се да докоснете душата им, да ги опознаете, да ги усетите, да ги почувствате? Съдници ли сте? Хората в днешно време постоянно съдят. Защо? Кой е дал това право? Да съдим. Нямаме право да осъждаме ничий избор, защото личният избор е точно за това личен, той е свободен. Всеки човек може да бъде такъв, като желае. И нямаме право да се намесваме. Знаете, че намесата не е позволена. С нея си въвличаме карма. Много от вас не са се замислили, че кармата може да се предава и в следващия живот. Както и на хората, които са около нас, в нашето семейство. Знаете ли, че децата всъщност избират родителите си? Защото повечето хора си казват, че тия родители не съм ги избрал, такива са ми се паднали. Не е така. Децата, преди да слязат, избират родителите си. Избират как искат да изглеждат физически, генетично, от какво ще имат нужда, какво ще правят, от коя духовна група ще бъдат, на майката или на бащата. Винаги с един от двамата родители се разбираме много повече. Усещанията ни за света много повече се доближават, отколкото на другия родител. Това е защото сме от една и съща духовна група. Много е важно да осъзнавате нещата. Да не мислите повърхностно. Влизайте в детайли, бъдете добри, правете добро. Толкова малко е нужно да кажеш една мила дума на някой. Не струва пари. Нали така? Важно е да дигате вибрациите си, бъдете положителни, слушайте положителна музика. Всички неща, които ви карат да се чувствате добре, може да ги правите. За вас и за хората около вас. Колко често казвате обичам те на близките си хора, на приятелите, на семейството? А на вас колко често ви го казват? Имате ли нужда от любов? Тогава дарявайте. Това ще излъчвате и това ще получавате. Не е трудно.
Отворени ли сте? Все още имате ли съмнения?